В навечерието на коледните празници екипът ни беше поканен от формация Персина на малка среща. Уважаеми зрители, по повод коледните и новогодишните празници, екипът на кабелна телевизия Оптиспринт Белене е поканен от формация Персина. От Катето, от Цонка, Марин, Пенко и техният ръководител Андрей. От името на цялата група към вас, нашите зрители, иска да се обърнат Катя Лазарова. Благодаря. Аз първо искам към теб да се обърна. Искам това малко подаръче да бъде от поздрав от нашата формация, ръчно направено от мен, с много любов за вас, защото вие бяхте при нас преди още ние да се осъзнаем като формация Персина. Тогава вие започнахте с нашата група да работите. От тогава няма празник да не сте пускали нашите изпълнения. Къде добри, къде не, но като първо изпълнение и нещо, което е различно от всичко останало до сега правено в Белене, беше прекрасно, за което благодарим. И за всички много благодарим на нашата гордост Марин Денов, който ни допусна до неговия песенен мир, като ни даде тези красиви песни, да ги направим популярни чрез нашата формация, да му благодарим с много обич, да е винаги с нас и още много нови песни да ни предложи. Благодарим ти, Марине. А също искам и на Андрей да благодаря, нашия нов ръководител, който беше така добър и всеотдаен да предложи да направим в студио записите, за да звучат по-красиво за вас. Благодарим му и нека неговата младост и талант ни открият нови хоризонти. Тази година така, до година албум. Благодарим му от сърце и нека бъде винаги с нас. И на всички зрители на Оптиспринт пожелаваме много здраве, много щастие през следващите празници и нека Бог да е с нас и да ни пази. Благодаря ви. Уважаеми мили колеги, уважаеми зрители, беленчани, песните, които създадох и които изпълнява формация Персина, са от нашия бит. Те са песни за нашия живот, за нашите случки. Нека с тези песни живеем и в бъдеще, защото идва светла, хубава нова година. Да ви е честита на всички! И за всички вас звучи тази хубава приказка, изпята от мен за вас. Благодаря! Заспиваш ли, майче, те събуди, прости ми, че дойдох при теб сега, сърцето ми крещеше до полуда, прегръдките на своята тъга. Не ме бъди, а скоро ще си да дойдох при теб с набраната тъга. Ще седна до главата ти и тука, ще ти разкажа приказка една, която е положил зла поука един
Дрипаво момиче, направило му сянка с листа. Заплакал той за първи път обичан. Заплакал той, разбойникът, защо? Какво е сторило? Стои сърце кораво, нестоплено в живота никой път. Една ръка накарала тогава, сълзи от кърва в погледа тека. Една ръка по-топла от огнище, на главоре задала онова, което той не би откупил с нищо. Ни с обирска, ни с рязана глава. Но ти заспа, а тъй ми е студено. Той приказно, момиче, где е то? То стоплило разбойника, а мене не ще ме стоплиш никога, защо? То стоплило разбойника, а мене ти никога не стопли, тъй защо? След получения подарък, милите пожелания и специално изпятата за нас песен от Катя Лазарова, ни беше поднесена и нова изненада – Пита с късмети. И тази година добър късмет, луче, здраве и благополучие. И от нас много, Аз нямам право да разгледам. и от нас много пожелания за всичко най-добро, да си ни дълги години ръководител, да благодарим за всичко, което направи за нас, за предоставената възможност да бъдем едни от хората, които прославят читалището. Си ни дала база, си ни дала оборудване, си ни дала ни Андрей, за което безкрайно благодарим. База е ваша и на всички не е моя. Вие като изхвалите телефона, много и драго, да чуй гласа. Сега неделя вечер на Ладето да види късмет. Айде твоето късметче. Тръпни си го, ако желаеш си го изчети. Да видим какво ще ти се сочи през новата година. Тази година вулка, до година над люлка. Да, така съм и пяла. И я гледам в очите и тя каза да. Нали каза да. Печалба ще спечелиш, джекпота ще оцелиш. Ние сме с тебе благодарим. Аз ще почерпи. Сега намалим. Ами Марин, че ти се напотни? Ами, какво да ви кажа? Аз съм един от най-възрастните. Тук дано да ми се падне един най-възраст, който да ми напомня за младост. Чакай по-бързо да го разпечатам, защото зрителите също очакват новина. Не, сега всички ще очакват. Айде сега да ни пеем какви ги е сътворили. Така. Сега твоя. Да си късметлия. Май ти е патент тази година да ти се пада нов апартамент. Кой сега? Андрей, че е по-млад и по-чевръст. Айде да видим сега, Андрей. Какви ще му се случват? Смело пристъпвай напред, късметът ще е с теб. И ние с теб. Благодарим ти. И нашата група е с теб. Я да видиш, Пеню. Пеню, дай да ти го понесе, моля ти се. Малко ще да се бъде. Някакъв университет. Докато Пенко ще влезеш в елитен институт с много мозъци прочути. Много висше образование го очаква нашия човек. Я виж и моето, Наде. На Катето. И понеже Цонка е сътворила питката, тя последна, Яша има за нея, я няма, Има за всички, аз знам, че има. Аз знам, На че има. Катето, късметчето, идва ли ти да запееш, в нова къща ще живееш. А сега, уважаеми зрители, се насладете на новите песни на формация Персина, с които те ви пожелават весела Коледа и щастлива нова година.
първата най-любавата, най-мила сине, най-драга. Залюбих, мамо, три моми, залюбих, мамо, три моми, залюбих, мамо, три моми. И трите ми са хубави, и трите ми са гиздави. Богу и на земята мир между човеците, благоволение. Слава ви, сините Богу, и на земята мир между човеците, благоволение. Благославяй, душа моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душа моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Амин.